Приятели, включваме се отново от Германия на Интермот 224, мотоциклетното движение в Кьолн, второто по големина в Европа, второто по значимост след това в Милано, Ейкма. Какво имаме на щанда на Сузуки? Една премиера, която видяхме в Милано. Това е Dual Purpose машината, двойния спортен мотоциклет на Сузуки DRZ 4S и супермото версията му DRZ 4SM. Елате да ги разгледаме по-отблизо. Новия DRZ идва с изцяло променен двигател. То остава 398 кубически сантиметра, но е с 37 коня този път, с две конски сили по-малко от предходния DRZ 400. Това, което е ново и при двата мотоциклета, е, че идват с електронно впръскване на горивото най-сетне, тъй като стария DRZ 400 дълги години беше без. Но не само това, променен е и цялостния дизайн на 398 кубиковия двигател с многобройно, включително актуализации на клапаните, профилите на разпределителния вал, главата, буталото, запалителните свещи и коляновия вал. Така че това е един съвсем различен двигател от предходния DRZ 400. Интересното е, че идва с Ride-by-Wire системата на Suzuki, което означава, че вече нямате механична газ, разчитате на електронна газ, но пък това ви дава възможност за 3 нови режима, които се отварят на мотоциклета. Със сигурност много хора ще бъдат разочаровани, тъй като механичната газ се счита за по-рентабилна, по-безпроблемна, има по-добра реакция, докато електронната има едно леко забавяне. Но беше време като че ли Suzuki да направи и този ход напред, за да може да покрие все пак и регулациите на Евро 5+. Така че в общи линии беше неизбежно в даден момент това да се случи и да се интегрира тази електронна газ в новия DRZ, за да може той да съществува в Европа, защото беше спрян за известно време, не отговаряйки на изискванията. Това е супермото версията. Тя идва с по-малък ход на окачването, за разлика от S-ката. Пред 260, а отзад имаме 277. И при S-ката вече тук имаме още по-сериозни данни на окачването. 296 мм хода на окачването отзад, а отпред е с 280. Това са и много сериозни данни за каране по черно. Като говорим за това, DRZ S4 е тежък около 151 кг. Супермотото 256. Резервоара за гориво е оскъдните 9 литра без малко. Това са в общи линии колко? 8,7 литра. Но от Suzuki казват, че може да минете 240 км с този резервоар. Това е разход някъде от порядъка на 3,8, което също не е най-много впечатляващо за едноцилиндров мотоциклет. Но все пак това е една машина, която ако леко модифицирате, може да стане една много хубава адвенчър моторетка. Може тук да сложите и някакво предпазно стъкло и да карате по-надалечко. Тук идва едно от разочарованията, че този DRZ продължава да разчита на 5-степената си скоростна кутия, както предходния дядо DRZ 400. Но това не би трябвало да е голямо притеснение, тъй като от Suzuki казват, че са променили голяма част от предавките. Втора е променена, трета е променена, самата пета предавка е променена. Така че и с Ride-by-Wire газта определено ще бъде доста плавен на този мотоциклет за каране. Но все пак на около 200 км трябва да заредите. Малко технически данни. Виждате 398 кубически сантиметра, тези 38 конски сили при 8000 оборота в минута ги получавате.
Въртящи момент, нека погледна. Не е отбелязан. 8,7 литра Евро 5 плюс получава това нещо. Ето виждате, целият електронен пакет е сменен. Ride-by-wire, Suzuki Traction Control System, което някои във форумите казваха, че е странно мотоциклет с толкова ниска кубатура да получава Traction Control и система за това нещо. Но ето, че го има, Suzuki са го интегрирали. Получавате и ABS, който, разбира се, може да изключите и отпред и отзад, но това е само за S версията. При него може да го изключите отпред и отзад, докато при супермотото, там този синичкия приятел, не може да го направите това нещо. DRZ4S и DRZ4SM. SM е супермото, докато това е класически dual purpose мотоциклет. Вече почти не се намират такива на пазара. Разбира се, с годините те започнаха да изчезват един по един заради много сериозните изисквания, еврорегулации. Този DRZ обаче е с актуализиран двигател Евро 5 плюс при това еврорегулацията, така че готов е за ползване в Европа. Има някои много позитивни неща в него, някои, които ще разочароват, особено хардкор феновете на DRZ. Но това, което може да разочарова много, е, че няма 5 от 6-та скорост отново, но пък 5-те скорости са актуализирани и във втора, и в трета, и в пета са актуализирани. Другото, което е, че идва с електронна газ. По-класически настроените ездачи не биха се съгласили с това нещо, но тук вече разполагате с електронна газ, а не с механична. Но като цяло това е една забележителна премиера за мотоциклетния бранш и ние се радваме, че успя да се появи на пазара актуализиран. Абсолютно променен двигател, променена електроника, всичко обновено. 151 кг е този Dual Purpose мотоциклет. С съвсем леки промени става страхотен адвенчър. Слагате една висока слюда и продължавате. Само напред. Единственият така проблем, който аз виждам, е това, че е само 8,7 литра резервоара. Мисля, че това е доста малко за мотоциклет за дълги разстояния. В края на краищата Suzuki са преценили това нещо и не са изложили 6-та скорост, колкото и да са обновени 2, 3 и 5. Пак ще кажем, този мотоциклет 2024 година продължава да не получава 6-та скорост и в тези думи, които казах преди малко, като че ли има смисъл. Хитовия модел за миналата година на Suzuki
Беше в Сърница, видяхте го, имахте възможност да някой от вас да го тестват. Не някой от вас, който пожела, той го тества. Благодарение на... Трябва да благодарим, да изкажем наистина огромни благодарности на Suzuki България, че ни осигуриха този мотоциклет за тест райд. И цялата аудитория на Meteor Ride и на Lotus Adventures в Bikers имаше възможност да го тества. GS XS 1000 GX. А тук в една малко по-странна цветова комбинация за 2025 година, както виждате, с червено, също изглежда много добре. Много добре. Може би спорт тура на 2024 година. Много добро качество на материалите, много добро качество на контролерите, много добро качество на изработката. Браво Suzuki за пореден път. Макар че не всяка година правят бомбастични премиери, когато го направят е много сериозно. И този GS X е един от тях. А DRZ S4 и DRZ S4 SM ще видим дали ще пожене същия успех.